Best music. Only on Power FM. Слушайте всяка неделя от 10 до 11 Power Sport. Предаването за спорт от Бургас, региона, България и света. Power Sport. Неделя от 10 до 11. С съдействието на... Всяко детенце с чупоно сленце иска на воля да играе и с таланти да ви смае. Летен парти център Crystal Palace Summer. Най-забавните детски атракциони в Бургас. Организиране на детски, рождени и именни дни. Сарандисване и прощапулник. Най-ниски цени в града. Проверено. Crystal Palace Summer. Морска градина до паркинг Адам и Ева. Телефон 038 32 88 35. Вие слушате Power Sport. Здравейте, стана вече 10:33 минути на 15 юли. Сега Power Sport продължава с ексклузивното интервю, което Димчо Ненов, старши треньора на Нефтохимик, даде специално за нашите слушатели. Здравейте, господин Ненов. Първо започнем от там как се стигна до това Димчо Ненов да се завърне в родния Бургас, след като няколко години бяхте треньор на Сливен, първо в А група, после в Б. Как се стигна до това да поемете Нефтохимик? Как се стигна, малко неочаквано специално за мене. Изправяха се доста имена за отбора на Нефтохимик. Благо Митрев така ме се обади един ден. Разбрахме се, говорихме за условията, за вижданията ми, за визията на отбора и принципно стигнахме до консенсус и приех предложението да водя отбора на Нефтохимик. Добре, изминаха повече от 2 седмици, откакто събрахте отбора на първа тренировка. До момента плана изпълнява ли се за подготовка? Доволен ли сте от това, което момчета показват? Значи в голяма степен това, което сме планирали като подготовка, се изпълнява. Това беше важно, това по принцип навсякъде това акцентирам. Беше важно да остане основата от стария отбор, защото много по-лесно се изгражда отбор покрай по-голяма част от футболистите, които бяха и миналата година, бяха изградили така доста боеспособен отбор. Малко не достигна на отбора да влезе или да стигне поне до бараж за влизане в А група. И смятам, че по този начин по-лесно се работят. Има доста момчета тук в региона, които са минали и са школувани футболисти. Предимно върху тях акцентирахме, върху селекцията. Така смятам, че по принцип притиснати сме малко от времето, малко от към материална база, отбора куцат нещата, но смятаме, че с усилията на нашето, на ръководството и тук съдействието на хората в града, смятам, че до сега горе-долу се получават нещата. Добре, споменахте селекцията, предполагам, че тя все още е отворен процес. Ще продължи ли това да взимате играчи на проби и от тях да прецените кой всъщност си помогне на отбора? По принцип, да, до започване на първенството ще оглеждаме всеки по-качествен футболист, който е с по-големи възможности от тези, с които разполагаме в момента, е добре дошъл при нас, но колкото по-късно стане това, по-лошо за отбора и така влияе върху адаптирането на хората в отбора. Смятам, че с тези момчета, които до сега сме приели в още един-два поста, потърсим нужните хора, ако изкочи някое така добро предложение, но смятам, че в този си състав работим нормално и в процес на работата ще изчистваме нещата. Има доста неща, които трябва да синхронизираме, да уточним, но смятам, че ако запазим до сега старанието в тренировъчния процес, който за мен е изключително важен, даже по-важен от всички други неща, смятам, че имаме шанс да се получат нещата при нас. Само 2 седмици водите Нефтохимик, но реално какви ще бъдат вашите амбиции лично и като цяло на клуба? Ще се гони ли за връщане в А група? Все пак вие най-добре може да прецените възможностите на отбора. Както казахте, бяхте треньор на Сливен и добре познавате общо взето отборите от Б група в момента, така че реално какви могат да бъдат амбициите на Нефтохимик? Значи, смятам да говорим стъпка по стъпка, значи много е важно сега да окомплектуваме отбора, да го направим така, да подобрим някои неща, както казах, да направим да изградим добър колектив, който да бъде смисъл като едно цяло. Ние, тренерското ръководство, футболистите, ръководството, всички да бъдем за каузата, колкото и клиширано да звучи, и оттам нататък смятам, като мине подготовката, да седнем реално, да преценим нещата, защото тая година
нали, ще бъде доста голяма конкуренцията, по-силна ще бъде групата и реално да кажем какво е. Но смятам, че с, нали, тук както се разбра, че мачовете ще се провеждат на стадион Лазур, смятам, че и с подкрепата на публиката имаме шансове да, както винаги се е случвало, Нефтохимик да се бори за първите места, смисъл да атакуваме. Но смисъл, аз съм реалист и не искам да хвърлям празни приказки в пространството и така да говоря да говорим празни приказки. Добре, от следващата година, също от тази година Б група вече е една, така че вие споменахте, че конкурентите ще бъде доста по-сериозна. Имате ли наблюдение вече така яснота, кои ще бъдат фаворитите за влизане в А група, така да кажем? Нефтохимик винаги е слаган сред отборите, които ще атакуват. Другите, кои ще са според вас? По принцип на книга сега и като амбиции доста от отборите изявяват претенции. В подготовката е едно, в мачовете е друго. Доста така са различни нещата. Смятам, че в процес на първенството реално биха излезли в началото, нали, амбициите на доста от отборите, но смятам, че тези, които изпаднаха миналата година от А група, така ще опитват се да се запазят, нали, да се окомплектуват отборите. Отбора на Спартак Плевен, на Спартак Варна така изявяват претенции поне на този етап, така като амбиции преди първенството. Но всичко е много относително преди първенството. Много е важно всеки как ще влезе в първенството, как ще се развият мачовете, как ще тръгнат нещата, да са наред нещата в клуба, в смисъл такъв, да са изчистени, всичко да е точно, в смисъл отношенията да бъдат за мен така коректни и честни. Тогава така имаме доста по-голям шанс. И за финал, както феновете на Нефтохимик обявиха, Нефтохимик се завръща да играе в своя дом на стадион Лазур. Несъмнено това ще бъде плюс, поне според мен, за вас като отбор. Предполагам, всъщност знам, че вие сте фен на така по-атакуващия футбол с повече подавания. Ще бъде ли наистина плюс това, че се завръща на Лазур? Абсолютно. Това е един от големите козове. Сега колкото нали, да не звучи като оправдание, миналата година отбора играеше в Долно езеро, където така самата обстановка не предразполага за нещо по-голямо. Смятам, че тук и с подкрепата на феновете, както казахте, отбора има доста по-голям шанс и доста по-голям потенциал да се представя добре. Чухте ексклузивното интервю на старши треньора на Нефтохимик Димчо Ненов. Наистина отговор на всички най-интересни въпроси, така че ние феновете на футбола в Бургас с интерес очакваме да видим преобразен Нефтохимик, който ще атакува А група през следващата година. Ние след малко продължаваме с минутките на водещия, където ще отразим скандала между Димитър Димитров Херо и Красимир Балъков. Всъщност кой крив, кой прав в този скандал, има ли въобще някой прав от двамата? След малко Power Sport продължава, преди това още от най-добрата музика по Power FM.